За първи път в България се проведе Генералната годишна асамблея на Световната асоциация на туристическите агенции – ВАТА. Организирането и провеждането на 58-та Генерална асамблея на Световната асоциация на туристическите агенции е голямо предизвикателство, но и един много добър шанс за промотиране на България като туристическа дестинация, тъй като на асамблеята присъстват над 30 делегати от 30 държави по света. Голяма част от тях идват за първи път в България и впечатленията, които те ще отнесат в техните държави и тяхната работа, която те ще свършат за пропагандиране, за предлагане на България като туристическа дестинация, считам, една от най-големите ползи, които ще бъдат извлечени от организирането на тази асамблея в България. Гости на страната ни бяха представители на 30 водещи туристически агенции от 26 държави на 4 континента. Основната тема беше предизвикателствата пред ВАТА при разширяване на спектъра от предлагани туристически услуги. Други обсъждани теми бяха тенденциите в работата на изпращащите и настаняващите агенции, съвместното им сътрудничество в световен мащаб, както и подходите при увеличаване на присъствието на ВАТА на северноамериканския туристически пазар. На срещата бе представено и предложение за сътрудничеството на Световната асоциация с ЮНЕСКО, не само за промотиране и опазване на световното културно наследство, но и за активното взаимодействие между двете организации за опазване на околната среда, чистотата и климата. България има изключителен потенциал да развива бутиков туризъм на основата на богатото си културно-историческо наследство, за което обаче е необходима значително по-активна реклама. За да се предприеме кампания в тази посока, страната трябва преди всичко да е готова да отговори на високите изисквания на елитния турист. Българското винарство бележи сериозен напредък. Смея да твърда, че се появиха много нови изби, които бяха оборудвани своевременно и започнаха да дават висококачествени вина. Смятам, че нашите вина не са по-лоши от които да европейски вина, както и световни вина. Считам, че това е бъдещето на страната и смятам, че ще зарадваме тепърва нашите почитатели из целия свят. Нямам предвид само Памидово, смятам, че това се отнася за всички български винарни, които са тръгнали по пътя на качеството. България има много традиции, България вино не се прави от десетки години, то се прави от стотици години. Именно българските културно-исторически паметници ще бъдат и основен акцент, чрез който ще се представя страната ни пред членовете на ВАТА и туристите, идващи през световната организация у нас през цялата следваща година. As a first impression, I like the country. It's nice. It seems that you have a lot to offer and you have a lot of history, nice people. We've tried yesterday your wine and we like it. It's a very unique country. I did not know what to expect, but when we come to the country, we see, especially the people. I found the people to be very, very friendly people, and that was very impressive. I had not expected the hospitality to be the way it was, the way I found it. I think as a beach property, Varna is the best tourism for summer because from our country, there's outbound holidays usually there's a peak time in summer. From June, July and August. So that is the best part in Bulgaria to visit Varna during summertime. Тенденциите в световен мащаб сочат, че до 2011 година 60% от туристите ще пътуват индивидуално. Кристин Фурние, изпълнителен директор на Световната асоциация, отправи своето пожелание към България да продължава да развива добрите си отношения с балканските страни. In WATA we have brought to you this last days about 30
other destinations, people coming from 30 various destinations to discover Bulgaria, which till now was quite a little bit unknown by all these people. And I must say that the first impression that everyone has got about Bulgaria is that it is a very promising destination in various segments of the travel and in various thematic possibilities to be offered to the tourist, to the business. So on various possibilities are for the future, and it looks like it will be something very emerging destination, like we say now. And I think you are on the good track to be one of the good destination and recognized destination in the future. 80% от всички туристи в региона идват от съседни държави. По време на годишната среща бяха приети и 7 нови члена на ВАТА – Аржентина, Австрия, Египет, Гърция, Китай, Кения и Оман. На официалните гости бе представена телевизия Travel TV от изпълнителния директор господин Владимир Танев. Телевизията е партньор на туристическия бизнес и популяризира страната ни като туристическа дестинация. Госпожа Анелия Крушкова, председател на Държавната агенция по туризъм, поздрави гостите с добре дошли и потвърди позицията на България да се развива и в областта на бутиковия и луксозен туризъм. От страна на Държавната агенция по туризъм ние правим всичко възможно вашият престой в нашата страна, както и всички туристи, които посещават България, да се чувстват комфортно, да имат едно добро усещане за страната, да се усетят, да се докоснат до нашите ценности и, разбира се, да бъдат част от България, да я занесат в своето сърце. Събитието получи пълната подкрепа и съдействие от страната на Столична община.